Заредихме малко батерията. Айде обратно сега. Значи да ви кажа, ако не съм карал колело и не съм се изтезавал, нямаше да се чувствам чак толкова комфортно. И сега не се чувствам много стабилно и комфортно, защото ми е за първи път с мотор на такъв терен. А и гумите, знаете, не са му подходящи. Шосейни гуми са, но терена тук не е толкова труден. Усещам се, че с баланса, прехвърлянето на баланса имам проблем. Масата си оказва своето влияние. Трябва по-отрано да предвиждам някои работи. Но ще му свикне! Красота, красота! Малко беше загрял мотора, катерейки се нагоре. Сега тук баланс на степенките. Не очаквам кой знае какви изненади. Дано отсела правилните пътеки, да не ми се наложи да върта мотора, че тогава вече ще го закъсам. Въпреки че е лек, се оказва доста тежък, когато трябва да го маневрираш по такива пътища. Оп, оп, оп. Извинявайте, ама ми е за първи път. Само развалям на хората екскурзиите, дигам шум, развалям въздуха. Ей, прескочи бе! И с тия гуми. Айде това да видим сега. Точе. Изправяме се. Газ. Добре. Гумите са мокри, хлъзгави. Трябва да внимавам. Това трябва да го предвиждам, да го мисля. Тук е много стръмно. Опа. На камерата няма да видите колко е стръмно. Ама сега откъде да минам? От тази или тази пътека, от която дойдох? Че на другата представете ли си да са стълби и да трябва да се спускам по стълби? Никакво отпускане на степенките, кръста играе, краката пружинират.
Ръцете отпуснати, спокойни. Мале. Важното и факъла да остане спокойно. Добре. Опа. С колелото, ако бях до сега, съм долу. Обаче тук е ново усещането. Малко сме поизровили пътя. Внимавам с спирачката. Опа. Играе, плува мотора, където не е уплътнена основата. Танцува. И ние с него! Чунга-чанга! Джагара, джугара! Понякога е приятно човекът сбърка пътя. Трус. Верно, че това беше пътеката за конярника. И забравил съм, бях малък. Айде отново на път. Това му е силата на този мотор. Справя се добре както на шосето, така и в пътища, да ги нарека горски, айде. Дори асфалтираните са горски. Знаех си, че някой пак ще ни изненада. И се с Хонди ни засича. Ни пресреща. О, стана студено. Само Хонди тук.
Подскоци! О, така на степенки е по-удобно. Сега си труси и си скачи колко искаш. О, ще му свикна, ще му свикна. Няма време за купи. Отладите ми се забягат от задачи. Значи за другия път остава. Сега в момента съм на степенки. Пружинирам върху тях, съм отпуснал ръцете и съм го оставил да се носи. И той се труса върху тупите. Ето го. Няма врата. Само ендуро. Леле колко студено стана. Айде пак. Ого, тук е доста стопно. Тренирам за до година. Какво ще става до година? Не знам, може би трябва да ви издам една малка тайна. Ако си спомняте, бях срещал един човек, който караше на степенки едно Кавазаки миналата година и от него се научи така да карам на степенки. И запознахме се, поддържаме връзка с него така по мрежите. Не сме се виждали от тогава.
И се разбираме да карам. Човека ме покани няколко пъти. Аз нали съм все много зает големата работа. Човека прави едни организации за турове с мотори жестоки. Покани ме, тогава обаче пак няма да мога. Но за до година ще се организирам. Значи я мизу на трансфер Вершат, а човека с Стефенки, не знам дали мога да му казвам името в момента и затова така казвам. Ще ме води някъде на тур. Ще бъде много яко. Здравейте! И ето, аз тренирам. Упражнявам се. Освен кремитници, ще започнем по-често упражнения на Витуша и тези пътища. Сега, ако знаете на спускането колко съм се отпуснал и ми е спокойно, след като на изкачване малко така и беше притеснено. Ето сега изправям на пясъка, спокойно. Не съм с висока скорост. Баланс. Хоп. Хоп. Като на ски. На върха на баблота натискаш. Хоп. Ето. Вече почваме да разчитаме пътя по-правилно. По-малко ни изненадват тук. За съжаление вече не мога да карам ски. Така че ще упражняваме спускането